Това е обекта, който трябва да направим. Камера 2. Значи, камера може да гледа касата, ще бъде по-ограничена, тя ще бъде съсредоточена само в тази зона, докато тази камера 2 ще гледа и тук тази зона, и тази. Изглед и напред какво се случва и на улицата, и хората, които ще видят. Това са професионални камери, пак казвам, те са с 2 години гаранция, която гаранция е цяло към нас. Това, което вие ще получите, е цялото оборудване от нас, цялата техника, плюс цялото изграждане, монтаж, след това обучение за работа с самото приложение, настройките и всичко, което договаряме се за ден за монтаж, като че ние много бързо може да действаме, тъй като си имаме всичко